Изложба на сватбени облекла, аксесуари и фотографии под наименованието «От прабабата до правнучката» представиха в Брезник. Идеята за експозицията е дело на краеведа Даниела Асенова. Сред показаните вещи, подредени в фоайето на местното читалище, можеше да се видят сватбени одежди, ръчно везани кърпички, подарявани в миналото по време на сватба, бъклици и посуда. Интерес сред присъстващите предизвика и бахчата, сватбената пита, която обикновено се е правила от кума и се е дарявала от него на младоженеца. Този обреден хляб има дупка в средата, в която обикновено е поставяно малко борче или борово клонче, окичани с плодове и бомбони, за да е сладък животът на влюбените. Показан в изложбата бе и байряк, сватбено знаме, с което до края на 60-те години в Гралово се е водело хорото. Той се е държал от един от приятелите на жениха. Давна бях замислила тази изложба, но ето точно днес е денят, в който да се съберат хора и млади хора, поканени са, за да видят, че няма нищо страшно от това да сключиш брак. Това тайство брак е много специално. Наистина да навлезнеш в него е много отговорно и сигурно затова младите хора бягат от тази отговорност и грешно разбират свободата. Но те трябва като големи хора да възпитават и своите деца в християнските добродетели и няма как да стане това, ако не живеят в тайнството брак, в семейство. Тази вечер ще представя сватбеното облекло от прабабата, като започнем от Елитака и стигнем до съвременните булчински рокли. Ще видят посетителите какво е представлявал и най-стария старинен букет, в който са преплетени чесън против уроки, билки за здраве и житни класове за плодородие, защото целият ритуал на гралската сватба и въобще на сватбите се върти около това, около плодовитостта, около плодородието. Даниела Асенова отбеляза, че за осъществяването на изложбата са спомогнали както служители на читалището в Брезник, така и жените от местния пенсионерски клуб. Повечето от тях дори са дарили свои булчински рокли и сватбени снимки. Дамите изненадаха гостите на изложбата и с приготвени от тях сладки изкушения. Момичетата от танцов клуб Калина поздравиха присъстващите със свое изпълнение и ги приканиха да се хванат на хорото.